мамата на този потребител. Англия, България го взехме за има няма няколко часа. Ще си качвам аз поне смиризливите самилети. Айде сектир от тука. Да си ми жив и здрав, батко Меркендес. Аз сега някой нека да казва дали нямам пари, имам ли пари. Като ме видят с новата Меркендес и ще се пукат през гърба на две части. Ще ме питат, ко направи ти, мечо? Ниско летиш или... Както си казваш там, айде. Марулка, какво правиш, ма? Затъжи ли се да ма видиш? Е-е-е, Мечо, това ти ли си, бе? Ко ще кажеш, а? Тотално съм принимен. Да, бе, ти направо като унес от Америката стана, по филмите дет преподават. Е, да, нормално, нали от Англията се връщам. Виж каква парфюм си взех. Е-е-е. А, обезмислител. Като пръскаш и оставаш без мисли. И виж как се направих на Рома Диниро. А не, на Ром Круис ми приличаш повече. На брат му също, Ром Ханс. Жан Плод Ван Дал, не ли? Ти за мен няма ли да казваш нещо, бе? Е, ти не си мръднала, ма. Същия буклук си. А, не дей сега така ще ме обиждаш без да искаш, бе. Не виждаш ли, че съм си сложила веждите на Лидия? А, чок ги взем. Да. А за мен подарък от Англия, Тайок. Е, спокойно, ма. Взех ти, ма. Как няма да ти оставя така на улицата? Ето. Какво е този, бе? Това е английска валута. Панди, панди. Е, тото е наистински подарък, бе. То така всеки може. Ти ако ме обичаш и наистински, щеш да си потрудваш малко. Е, как да не съм? То с нещо съм го взел от центъра на Англия, най-хубавата магазин. Ти знаеш ли там жандарите какво правят? На коне се разхождат. И са мамата. А, свинявай тогава. Връщам си думите напред. Мерси. Винаги знаеш къде и как да ме удариш, че да не стане хубаво. Е, как няма да знам, ма? Малко ли години ма изнервяш, че да не знам? Айде да влизаме вътре, да правим си киш за добре дошла, че направо едва ми издържам. Ще правим, бе. Чакай първо сега да ти показвам една работа, да ти изненадвам как превзех горния етаж. А? Ела сега да гледаш какъв бизнес предложение да направиш. Изломеш, ще останеш. А не има, бе? Ела, да гледам. Тука ще измазваме малко, ма сега още не. Асансьор ще правим, догоре, че по-боли от краката. И гледай обаче сега, ела да видиш първо какво съм направила. Сега гледай. Игрално зала направих, Мечо. Погледни какво направих. Стрелбище съм направила. А. За малки стрелишки да фъргаш. Дето, Дарс, сещаш? Да, сещам. Тука цялото махла ще събирам и ще се оправям и няма да ходиш повече на Англията да вачкаш. А, браво, мама Рука. Как си го измислила направо? Чок хубаво си го направила. Чак главата ми се отвори. О! Ти климатроник ли си сложила? Да, да. Гледай каква хубав модел, Мицумаш. Направо ми избъдна мечтата. И аз ти я избъднах, Мичо. Мерси. Обаче пак май на дефект удря да ти казвам. Що, ма? Щото като го пъскам на топло да духа, студено духа. Като го пъскам на студено да духа, пак студено духа. Май дисмационното развалено ли како? А, че кой ти го слага на теб? Мемец. Той постоянно идва да ми го слага. А? Обаче пък гледай колко хубаво за сушение на мизета, на луканки, такива работи. Хем да правим планетата зелена, хем да пестим малко от електрониката. Ела да видиш ето какво съм ти направила. Гледай, тук дограма съм сложила. И тук випси бире направих с музиката на Кака Совка и Роксана. Ашко съм! Ево, направо как да кажа на черното черно? Ти направо, не, няма такова да опиша, ма. Направо чок ги взел, малка.
как ти дойде това нещо на главата, един път ти да го помислиш. Айде сега да правим си киш на новото си пере. Айде, ама пускай първо малко музика, така да ми... Да, не такова. Е, без музика няма ли да ти стане, ма? А, не мога аз така на сухо, бе. Хубаво, добре, айде. Как баш аз ще се случа на първи да съм на работа. И отделно жената баш сега по празниците има гости от Червен бряг. Поне днеска е спокойно. Ма то какво да е на първите, всеки спи. Хората са празнували, не са кът мене на работа. Хаджията на Соф. Да. Имаме оплакване за силна музика в Медин рудник, около мандрата. Да, аз вече даже знам кой е. О! Ко стана? Някой се обажда. О! Жандар Гелдим! Що? Щото заради плоската ти глава музики да има. Това онова без това не можела. Видя ли сега ко стана? Е, айде отивай да го оправиш, набързо се връщай. Ще ти да са ти виж. Отивай го пак. Кой? Имаме оплакване за силен шум. А, нищо, карай. Нищо не знам аз. Я пак си помисля. Трудно ми е, матко. Ще пишем. Чакай. Сега ми дойде. Аз бях, батко. Аз се обадих. Котките сега много се бят. В умножителен период са. И направо тук геротия, миротия едвам се сдържа. И се обадих за това да смислим нещо да направим. Въобще не ми се преинтересен, защото много заети става вече. Ай, не от мене ти казвам. А от кой? От майка ти? Майка ти, Тереза, прав ти кръст, Господ Бог ми е свидетел на раменете, ако ще да ми кацне. Не идва от нас, бе. Не знам откъде това. Значи, за последно предупреждение го смятай това. Защото ако се наложи да дойде още един път направо... Няма да идваш, бе, спокойно. Обещавам. Е, никога. Е, как ма? Давай да таковаме, давай да правим, че направо вам за... Сокер е с Марашия. Тичо, чакай малко, че една приятелка се обажда. Ама знаеш ли каква приятелка ще ти дава, ама давай да правим, че то се едвам се си отървал жандара. Добре, пусни малко музиката обаче да се такова. Каква музика казахте? Идвам се да правих тосма! Ава, айде бе, знаеш, че не мога така без музика, бе. Айде, давай. Видя ли го извън? Абе, казвам ти, тука звънят, ма правят на побъркано. Бягат, нямат кой да правят, няма кой да ги гледа тези деса тука махалата. Чух много ясно, че музиката този път идваше от тука. Причува ти се, бе, батко. Аз тук от вътрешна страна и тук отзади гълъби гледам. Те сега песни пеят, защото са в умножителен... Абе, сега си ми се правил на интересен, бе. Батко, обяснявам ти като от човек на човек. Защо ме да те лъжа? Аз от Англия се връщам сега. Нов меркен де взехме и там, виждаш ли? И за какво ми е сега обидсам от работа да си надувам главата тук с музики и неща? Аз ти казвам, почивче са малко да вземем новата година, ще видим. Ако добре дошло, пак ще хорим. Ще затварям, батко, да не избягат гълъбите. Едвам съм ги... Е, това вече ти е наистина последно предупреждение. Ако още един път ме се обадят, се наложи да дойда, не да пиша. Направо те взимам в районното и Англия ще я видиш през кръв макарон, разбрали? Разбрах. Какво стана, бе, меч? Не ми се обяснявай, давай да правим! Давай, обаче да пускаш малко музика да... Йок! Онзи едвам съм го излагал, не знам вече какво да го лъжа! Абе, той няма да идва повече, бе! Те се измарят след втория път, повече не идва. А как няма да идва? Той седи в страни, послушай, ма! Няма, бе, мечо, давай да пускам. Айде сега ти отиди долу да се оправя с него! Айде сега ще го оправя! Айде отивай, дай. Мама ти разбита, бе. О, батко, какво правиш ти, бе? Къде е мъжът ти? Няма го, ти за сигари да купува. За кого ти е той, бе? Аз не ти ли върша работа, бе? Идвам да го прибирам. А, съкъни, де така, бе. Айде да оправяме нещата, бе. Къде няма кора, оправяме. Айде сега, айде. Давай да правим, докато съм още гореща.
Какво имаш предвид? Много добре знам какво имаш предвид сега. Не си ли личи по веждите ми си ти? То не е като да нямам нужда, ама те да знам това. Давай, влизай, никой няма да разбира. Добре. Айде, белезници имаш, нали? Къде сме? Насам. Обаче чакай малко сега. Искам преди да правим работата да си смиваш ръцете. А? Щото ти по 1000 човека бараш на ден, сега не искам да ме бараш и мен с тези ръце. Ей, къде кинефа, отивай да ги смиваш, идвай. Добре. Мечо, оправих работата! Затворих жандара в туалетната, бе! Затвори му, бе! Абе, как ще му отварям? Ти луд ли си, бе? Абе, иска, ще му отвори му, бе! Ко? Чакай, че не ти чувам. Ей, сега ще дойдат горе да те виждам. Абе, отвори му, бе! Абе, ти дебили чуваш долу, като ти говоря. Заключи го в туалетната, няма да излиза, бе. Мечо! Къде си, бе? Къде отиде, бе? Къде се скрива, Мечо? Спокойно, бе, няма да излезе за жандара, бе, излезе. Къде отиде този, бе? Аваря, бе, аз съм ти майката, ще спусна така малко музика.